Здравейте! Като всяка жена, и аз обичам разни джаджи, обичам гримовете, обичам разни неща. И за това искам сега да покажа последните нещица, с които ще се разделя, защото по една или друга причина много неща изхвърлих от старите козметики, но ето тези са останали и искам официално да се кажа с Богом с тях, защото така или иначе аз ползвам само LR вече от една година. Например, този молив на буржуа, който беше, ми беше много любим, но си заминава, защото то се вижда колко е стар, колкото и да ми е любим. Това е един молив за устни от Америка. Беше много хубав. Но и той си изпя песента и така или иначе сега ще си правя поръчка от Ела, ще си взема нови неща и заминава също. Това е също един молив от Америка, дъщеря ми, който беше подарила, но е с този, мисля, за сега да не се разделям, понеже много си го харесам. От един край с такава гумичка за грим опушен, който се прави. Това е на Maybelline една спирала, която ми беше много любима. От много време не ползвам, но не съм се разделила още с нея. Това е един балсам за устни, пак от Америка дъщеря ми беше дала. Едни стари сенки, които си заминават. И всички тези лакове. Още повече, сега имаме промоция на лаковете. Мога да се взема лак с един хубав, безвреден лакоочистител, защото този ми цепи страшно много ногтите и въобще не ми харесва. Балсами за устни си имам на LR, този даже още не е разпечатан с Aloe Vera. И от този блясък за устни, който е също коректорчето ми от LR, което е, имам си хубава нова спирала, сега и на Deluxe ще си поръчам, тази е на Colors. Сенчи си за сега само тези, но сега ти първо ще поръчам от четворките на Colors. Фондютенчето, това ми свършва и за това предстои да си взема както и любимото ми червило, вече остана малко на Colors, сега ще го подновявам с Deluxe. Харесал съм се един много хубав цвят. Така че с Богом на всички стари боклученца, дори и любими да са били. Лакчетата бях все на розиво, но смятам вече да сменя гамата. Така че с Богом на тези джаджи и вече към новите и още по-хубави нещица. Чао!